И вижте, брати и сестри, ние ходим по улицата всеки ден. Отиваме на обществени места, в магазини, в учреждения, в къщи, срещаме се с различни хора. Всеки един от тях има безсмъртна душа за спасение. За всеки един от тези хора Исус е платил със собствената си кръв. За всеки един той страда, голямо страдание. Всеки един той обича. До толкова ще даде живота си за него. И той очаква от нас, от неговите братя, да отидем пред тия и да им покажем, че Исус наистина ги обича. Не само да им кажем, ние трябва да им го покажем. Ето защо Петър казва: живейте благоприлично между езичниците. Така че когато Господ ги посети, те казват да го прославят, като гледат добрите ви дела. Макар че преди това те са ви хулили, най-вероятно са ви обиждали. Обаче той казва, че Господ ще ги посети. И затова казва: живейте благоприлично между тях. Знаете ли колко е тъжно, когато Господ докосва сърцата на хората, защото Той ще го направи с всяка една безсмъртна душа, без изключение. Господ дава шанс на всички. Не може да е платил цената за всички и да даде шанс само на няколко души. Той е платил за всички и дава шанс на абсолютно всички. Знаете ли колко е тъжно, когато Той даде шанс на някои от тези невярващите хора? Нещо става в тях, нещо ги жегва. Обаче те са виждали лошия пример на християните и заради това те се отвръщат от него. И казват: не искам да бъда като тези. И отиват във вечно погубление. Как мислите, ние ще отговаряме един ден за това?